Само един за ротация към масайт, 4 човека в биапс. Бас муха и плаш. Двама на бисайт. Граната до... Няма кит. Боен пик от B1 Tap и сникито 666 и 0 на 1. Много ти пръсти микрофон врат нещо. Да. При мен? Да бе нещо... сега се опитвам нещо. Може би не. Смок. Захарта. Нека да видим, Захарата. нека да видим за мид какво ще играят. Бате дави. Въпреки че двама човека отиват на Б. А не, ще играят пак ютрити. Тук се боди блокват. За ръта. Играч от шорт иска да вземе информация. Да. Директно... Убит всъщност. Убиват двама. Нека да видим какво ще направят на Б. Киртачев изтрива ин, но след това Сникито го рефрагва. Знаят, че са кичен. Последния е кичен. Гогата го хваща на тайминг да презарежда. Едно от две ситуации да видим. Много трудно се качва тогава. За някой трудно, за леко лесно. Зависи какво се е си играл. Мога да го джъмпам, а сега му стана номера. Един Та, оръжие чу, мира, B1 Tap го изтрива за 0 на 2. Тези момчета за първи път ги гледам аз лично. Нека да видим какво матчи ще направят. Отбора на терористите Ледена кралица, значи... Ледена кралица е доста добра песен от нашото минало. Поне моето минало, бе. Ако трябва да сме честни, Азис първи му албум беше в едно читалище, което се намира до Молбок. Играчите на Ледена кралица излизат да играят мид. Палят играча на шорт. Беше чакат. Спотнати убит. Тук Станимир бива хваната граната. Ох. Пробва се. Киртачев обаче връща един. Ситуация. Гогата връща още един. 3 в 3. Да видим играча от Палас какво мога да направи. Нищо. Според мен. Бива спотнат. Значи само един. Дали ще ги вземе? Той ще ги направи. Гогата с трети кил има и бомба. Абсолютен аванс за неговите съотборници. Дали от шорт играча ще играе за него? Играч от шорт дава информация, че вече може би е на Windows. Не, той не го е чул. Той е прекачил, да. Голата го спотва, да видим. Голата доста смело играе. Тук вече... Да, пета срещу голата. Кървата... Голата ще се докаже. Сникито по-скоро да се окаже. Нема значение кое. Измъква се в крайна сметка. Той заради това е снеки. Дали ще може да се качи? Не. Както добавихме... От двамата, не знам дали ще се подложат да играят Б. Както казахме... Го измъква. Както казахме, така да се качиш, трябва да имаш 10к на CS. Сники. Гена. Нека да видим това момче Сники как ще играе тази игра. Тази вратка. Какво ще кажеш? Айде да видим. Бира да играе напълно агресивен по рампа. Ера първи. Никой втори.
Not bad. By the way. Две ситуации да видим. Това ВП е много зле насочено. Киртачев обаче Да. Той ще приключи вече сделката. B1 тап си измъква между смока. Оу, найс. Тук много интересно. Ако Браво, беше убил B1 Tap. човека, който е на бомб, може би ще е друго. B1 тап тук направо елва на момчето. Да, доста добре. Две е резултата. Още сме в ранни зори. B1 тап на първо място с най-много KD, най-много фрагове. 2,5. Не най-много фрагове, а Или- Гогът е на второ място. На първо място. Да, но фрагове. Кирито е... Някаква игра за Б. И Те играят. за Windows се дава. Дигър и текове. О! На дабъл пик го спотват. Идва и помощта от коннектор. Захрата доста добре. Беше убит, но... Този кил с дезерта беше уникален. Захрата. Това ми напомня един приятел, който фамилията му е такава. Захарта, в принцип, май. Това е значение. Пада гола Тъндър. Убива и директно се връща по най-бързия начин на Windows. Не избира да рискува. Значи Сайко. Пълно чакане. Ще изберат да играят за B-Ups, да видим играча на B Киртачев дали ще се справи. Бомбата се пуска. Превознае. Втори фраг. Браво. Браво. Пълно самовладание запаза Киртачев и дава 3 на 2. Предимство рунд за своя отбор. И се издига пак. На второ място, да. 6-3. Да. KD2. Голата на първо с 2-33. Фраг повече. Гогата сега според мен ще ги направи доста сериозно. Да видим тук Те са... Джони Уокър какво ще направи с това ВП на Микс. Бро! Бива оцелено след това. Трябва да играят бързо според мен, но не виждат хора. Да, ето. Няма кой да го подкрепи. Играч на АПА. 3-2, но имат по-добра позиция. Сайт отворен. Детето. Голата ще го спотва тук. Бива, пуска бомбата, взима МК. Много добро решение. И динква. Все пак взима 80 кръв Дали това е на WhatsApp. победа за терористите според теб, колега? И най-вероятно. Да видим се пак. О, дабл пик. Сериозен дабл пик. Тук е доста добро разбирателство и Естествено, да. отбора Лена Кралица правят 3 на 3. Те някакви прогнози, бе. Виж, е завързан матч в Китай. Дай прогноза, бе. Не мога да ти кажа, човек. Виждам, ЦТ-то играят доста добре, но след този рунд, който е на терористи, не се знае. Китайче, дай прогноза, бе, брат. Китайца. Аз ли? Китайца. Аз съм китайца. Не го викам китайца. На него ли е китайца? Охо. Това като... Спира с... Аз имам няколко имена. По принцип, мога да викам Кали. Отваря конектор през смолка. Станимир обаче дали знаят за него. Сега ще проверя. Спира цялото инфо, запава си за бомба. Дори взима втори. Охо! Тук за Доктори, карта. С интерес за е лоубенк, карта обаче няма лоубенк Да. там. Ако То беше ще го 0,6. чака. Беше 0,6. Изгаряш. Бумбола е най-трагичния. Кралицата бие. Бумбал ли е една трагичния? Той не играе. Но по принцип съм съгласен.
А-а. Без зупа? Как се казва това момче? Патрипа? Как би изговорил колега този ник? What's up? Лазъп. Браво. Лазъпа. Лазъпа. Лаза! Да играят стандарт, право да минават двама от мид. Трима от мид, без стандарт. Не знаят, че съм мрънал вече от бъто. Охо, проблеми. Сори, момци, малко пиш пауза, съжалявам. Няма проблеми. Малко простата се освободи. Всеки Много кон- ситуация ли се- тук? Всеки кон си има трак. Я видим тук. Голата направо избира да играе едно в две ситуация. За сега. Той ще Обаче му късне. няма кит. Голата. Най-вероятно може и да падне навън. Той защо ти е там? Ако има кит по сайда, Съмняваме. Вече не го виждам. как се гледа стрим от пиандета. Ще играе. По-добре Макс Файт да пусна. Май там Макс 5 измисля нещо. Без ги в кило. Един. Харесва ли ти, колега, на анимацията на бомбата? Новата, която направиха. А кофе? 3-5 за ледена кралица. Билан тап обаче нещо има проблем. Мани, къде ще слушам соления? Еми аз ще ти кажа къде ще го слушаш по принцип, ама... Да, надявам се да няма деца. По 8-8 ги очакваме, брат. Да, нещо се затишиха тия момчета. На първият турнир нещо даваха голема заявка, обаче после... Интересно. Едно ЕВП. Защото добър спот на мида. Да го бива в флаш, даже. Дачек има инфото. Обаче не се възползва от него. Това праникте се опита да пробие да ги... Доста добре. Тук на крос. Много добре. Това Признат третия човек е. И ето ситуация едно в едно. Дали ще го пане на... Дали ще го очаква? Дали ще го очаква? Трябва да го очаква. Не, вече не. Ха, интересно. Гогата. Голата оключва. За пореден път бил пасва отбор напред голата. Минали мапи сега. 9-5. Затише пред буря. Така ли бе, брат? Да, видим етап, да видим какво става. Голата пак си става на първо место. Захарта бате от другия отбор.
първото място отбора на T-Side. Тук пак. Този път обаче бързия пик на контртерористите на шорт не върви. Много поздрави за рождения ден за рожденика Васил. Василия, жив и здрав да си. Да. Станимир. Тук е много добър не говори. Обаче Джони Уокър. Киритачев е в без ситуация. Знаеш ли? Тук лазъпа направо. Пиква много свирепо. Видиме тук Голата избира да играе на мид да събере информация за своя отбор. Дига ли USP-та. Има инфото вече за към шорт. Играят на крос с контрата. Сникито вече с втори кил отваря шорт 3 в 3 ситуация. 3 в 2. Видя го в кичен. Мир. Доста добро убийство. Има инфото за бексайд към бенч. Да видим какво ще се случи сега. Лазът го взима. Сникито го чуваше на шорт. Това ще бъде 4 на 7 на отбора на терористите, пичове. Лазъпа се чете, а не Лазъпа. Окей, брат, съжалявам. Лазъпа. Ние се извиняваме тотално на този, който... Лазъпа и се им бате. Миналия какъв лантап даде на човек от тикет направо. 4 на 7. Колко е Лазъпа? Погледня си гифти, бата, тук няма яла, благодарим му. Колко е лъ? Игра пак по мид. Видиме голата, събира инфо, обаче за карта го изтрива направо от мапа. Един играч на Б 3 мана. Станимир пиква и вижда 3 пред него. Десетка фейсите, ако не се лъжа. Да, стрелям момчето, релва ги добре. Не знае, че се опитва да качи Window. Да видим дали човек от Window ще ги пикне най-вероятно, да. Джони Уокър обаче прави ситуацията 3 в 2. Няма патрони. Мадре. Мал шанс тук. Те отиват за Б. Киртачът остава последно. Има инфото, че са на Б. Неговия колега е доста далече, обаче все пак бива го на 30. Сега видим Къръла Т, какво ще направи. И цъка на 80 FPS. Ево напечава. Преместите го колегата, че той е малко по-схватлив в ръцете и излиза в Discord, ако можете. Видим сега отбора на нашите хора, какво мисля за T-Side. Не бе, кой му дръпна, бе? Не знам. Диляна не ме дърпаше, трябва да говоря с самия момчета. Видим сега. Аз съм.
Трима Б апартаменти и двама по мид. Дали ситито ще спотне биапс? Спотва Аз ги, спотна вижда ги. ги, Трима дава човека да инфо. Те ги чакат още, де? ласъпа. Нещо Ето го ласъпа трябва? с първи one tap. Пича доста добре. Те са 4 човека вече отиват на Б. И one tap, Един умря, втори, и one tap и сники. не бати главите. Обаче и ти не мисли така. Пича. Генада и Руменов добро беше, брат. Това е гената. Къръла става с лош отборник 1 в 3. Ситуация на бенч Много добра ще игра. бъде 9 на 4. Доста добре се движат ЦТ. Лошо Доста тук. компактно. Доста добре. Не знам, терористите как ще вземат още една. Според мен не. Втори пистол раунд загуба, това си е много лошо така. Трагедия. Трагедия. Да видим дали ще форснат. Голгата не се обажда. Голгата не се обажда от няколко рунда. Голгата малко затише, ама няма. Не може Да. само... Нека да се надяваме този път да ги направи. Ще играят Тато. Виждаме един MP7, 2 Мак 10, 3 Мак Играят 10 Тато и с Ингалил. Екзекюта с някакви смолкове, да видим контрата Защо дали са играят готови. бързо на 40? Нищо не може да стане. Тук вече... Бокна, видяхте ли го как бокна? Да, опити се го букна добре. Не успя да види играча от Палас. Знаят ги, знаят. Четирима на сайт. Знаят ги. Това съпа... Пак Трудно ще влезат на... трудно Трудно да, ще 4 влезат, човека. И то по този начин. Не може да екзекютваш тия смолкове толкова рано. Просто няма как. Ако трябва да прати двама човека на Б, изчакайте, играете на 0.40, 45 и тогава екзекютвай тия смолкове. За да имаш страна. 4 дигъл и един скаут. Малко по-голям професор, нашия специален гост коментатор. Оу, бил антап на Бива, има инфо, Бива първи и втори взима. Втори взима. Той ще вземе и третия сега, даже неговия колега. Това се пък Ай, го търси. Мира го. Да. Това беше. Да видим това е 10 на 5. И ти бате обаче не мисли така. Вижте, че е шорт. Оу, добре. 2 в 3 ситуация. Много е късно, ама 5. Обаче Той ще го срещна, бе. На мида дай. ето тук. Ще стане файте сега. За малко. Освен играч от Сити, ако не се върне. И те още малко се върне. Но не. Да. Секунди. Ласъп. Доста добри секунди, На да. отбор. ...20 секунди на часовника. Никакво време за ити. Дали Много трудно ще да- отидат. Няма секунди. И вече го чакат. Бил антап обаче е закъснял. Дали ще 10 изкуда план секунди. директно. Да, може. Бил антап обаче на тайм. Ще го фане и... О, не. Не, трябваше да прекъсва. Нямаше да го види. Тук е много дилема. Той го бива след времето. Мада, нити пари. За ити. Остава Според теб дали ще го види? Щеше. Той си го знае, че ще е дефолт плант и няма време. В принцип са нужни 4 секунди за планта. Да. Именно заради това го правя. Не знам, колега, тук мисля, че битката е решена. Да видим, да, но там отиват нещата. Ето... Тук агресивен мид. Стана контрата. Доста добра агресия. Още един бие, браво.
3-4 имат адвантаж някакъв. Гогата на 8 кръв. Играч от спот агресивен. Доста на half HP е шорт играча. Двама шорт за контртерористите. Защо не играят тато? Мисля, че само един е на шорт. Може би, не знам. Да видиме. 3 в 3. О, 3 в 2. Да. И тук се спотнати директно от Windows. Да видиме голата Станимир дали ги се знаят. възползва Не ги от майна. знаят. Да, не ги знаят. Добре, 2 в 2. Да Ето видиме сега кой може да играч. играят. С Ники какво ще Той направи. играч е на много добра позиция, ама Тук обаче знаят ги вече. той най-вероятно може. Върнаха. Може би от ти без за камаш играт, не знам. Но не играта. Късно. 35 секунди. Ласа Вена обаче взимат много добра позиция тук. Сети ги. Гугата лази коннектор, дали ще го спотва. Спотва го на време, го бива. Тука. 12 на 4. За сбора на ледена кралица. Да. Азис бие по всеки параграфи. Бие по всеки параграфи, разбирам. Денис и Филимов, добър вечер. По-спото му терористите игра по мид. Джони Уокър бива, след това бъде референ. Има Да двама видим, шорт. бусна шорт. О, буснат са. Според мен, ако не бе... Имаме тук го знае. агресивен играч от рампа и двама от Палас, които ще проверят сайда и ще кажат, че е чист. Дали обаче хората с бомбата ще могат да ротейтнат? Дали ще могат да знаят, че е там. Богата обаче по един Да. кил, бомбата на една сайт. Сега вече отбор на Лена Кралица може да избере да пази. О, не! Доста добър кил. Дали обаче играча от рампа,ото отива на Палас. Лагнаеш. Знаеш шорт. Те почти няма никой на сайда, мога да играе нинджа. Мгм. Има и Да. Не знаеш, че са толкова обаче далечни. Как се казва турнира? Какви са тези турнири? Денис, това е благотворителен турнир с кауза за някой човек, който има някакъв проблем. И всеки месец се организират тия турнири. Дайте лик. Може би някой от нашите колеги ще е сега в чата Discord. Ако желаеш, може да запишеш винаги. Всеки месец ги провеждаме тия турнири. Днеска е втори ден. За карта тук е в някакъв файт. Много добър one-tap. Пита се. И това ще бъде всичко. Едно в 3 ситуация. Надявам се не. Това е... Може да си направя ще отбор бъде. или вие правите... Не, ти си правиш отбор. Избираш си играчи и никакъв проблем. Записвате се и джитката е никакъв Нека да видим какво ще направи нашия. проблем. Има инфо. Тази леко се запредали. Категорична победа, безапелационно Да.